Уважаеми професор Любомир Стойков и Академия за мода България, искам да ви благодаря от цялото си сърце за тази огромна чест и призвание, което ми връчвате днес. Каквито и думи да се опитам да събера следващите няколко изречения, вероятно няма да бъдат достатъчни, за да изразят какво чувствам и колко съм трогната, благодарна, полъскана, развълнувана, щастлива, радостна. Не знам. Благодаря. Наистина, благодаря. Последната година и половина, може би почти две, имах възможността да се докосна до доста интересни туалети, доста интересни и провокативни рокли, някои идващи от бъдещето, други сякаш от кралски дворец, трети сякаш от детска приказка, четвърти екстремни, провокативни, дръзки, шик. Последната година и половина, благодарение на моята невероятна стилистка и близък приятел Джесика Пастър, успях да погледна в света на модата. По-отблизо. Да разбера какво е всъщност модата. И колко велико изкуство е. Откакто се срещнах с Джесика, започнах да уча. Защо този модел е направен с тази материя, по тази кройка, с този силует, с тази щампа. Какво е провокирало, какво е вдъхновило дизайнера да създаде точно този модел. Величествено. Точно заради това все повече си позволяваме да експериментираме с неща. Все повече се впускаме в неизвестното. Защото когато започнеш да разбираш едно изкуство, тогава можеш да си позволиш, чак тогава можеш да си позволиш да играеш с него. Или поне аз така си мисля. Тази награда искам да я посветя на моята прекрасна стилистка Джесика Пастър, която е зад всяка една визия, която съм имала честа да облека и да бъде мой колаборатор в идеите ми, да ме напътства, но без да посочва с пръста това е правилно, това е грешно, а да има процес на комуникация. Но тук е момента, в който искам да изкажа огромна благодарност и да допосветя наградата на още един човек, който създаде модата за мене в много-много ранното начало на моя живот. Това е моята майка. Мамо, откакто съм в тези интересни места, събития, дрехи, забелязвам нещо, което не си давах сметка преди. Силното оръжие на Джесика и нейно най-любимо е тейлоринг. Това всъщност е изкуството, което ти правиш, откакто аз нося красиви дрехи. Когато бях малка на 5-6 години и нямахме възможността да купим всяка една нова тренди дрешка, последен писък на модата, точно ти прекрояваше всяка една дреха. Намираше начин да направиш нещата много по-готини, много по-дръзки, много по-екстремни, много по екстравагантни. Къде ще скъсиш ръкав? Къде ще направиш подгъв? Къде ще сложиш манисто? Някъде перла, друг път камъче. Ти създаваше изкуство. Тази награда я посвещавам и на тебе. Защото благодарение на тебе, от ранна детска възраст, ранна момическа възраст, аз се докоснах до света на модата. Благодаря на тези две силни жени, които ме държат за двете ръце и ми показват колко е красиво и интересно да си играеш. Как всъщност можеш да се забавляваш. И как света става по-цветен. С нещо по-цветно. Пък то дори да е черно. Благодаря ви от цялото си сърце. И лятото идва. Нека се подготвим за него.